Вече ги квалифицирах като терористични актове. Става дума за политическо мотивирано насилие, очевидно срещу централи или срещу офиси на политически партии. И това е дефиницията. Въпросът е, чие поведение се цели да се промени. Защото, ако се задълбочиме, наистина в квалификацията може да се стигне до там, че да се определи като така държавна политика. Защото аз нямам обяснение как така безотговорно се позволява министър-председателя още в ранни зори да насочва към някого разследването, като започва да прави квалификации, че това са едва ли не автоатентати, и няма да се очуда, ако на един по-късен етап се стигне до там да се извиняваме, че има и самоубилици. А днес Емил Василев пред взривената централа на РЗС каза, че в България има 7 или 8 човека, по думите му, които биха могли да извършат това професионално, според него беше професионално изпълнение, от които каза, че поне 6 работят в момента в ДАНС. Вие споделяте ли такова мнение? Не, аз само смятам, че почерка, който така, нали, присъства и при Огнян Стефанов, и при взрива пред галерия, и тук сега пред офисите на политическите партии, според мен е сходен, независимо, че са така в един от случаите различни средствата за постигане на това насилие. И допускам, че той така по интуиция се насочва някъде около ДАНС, защото аз някак си мисля, че оттам някъде идва така наречената от нас концепция за надмощие. Това е философията, корените на която са от 90-те години, за упражняване на насилие. И някога, ако се правя рекета с бухалки, сега политическия рекет се осъществява с бомби. Това е. От държавна структура при това, лично подчинена на министър-председател. Аз нямам информация откъде, но поведението на министър-председателя ме принуждава да имам основание да се съмнявам, че той може да е така някъде около вдъхновяването и идеологията на тези актове. И последен въпрос, свързан с двете грами на многоуважаемия посланник Джеймс Уорлик, който той категорично отказа да коментира. С такъв примитивизъм не мога да се занимая и ще оставя на българските граждани възмущението да проявят те.